valentão, essa по-дълги от другите. На финте. Тук има напрежение на гумата! Ма да не е скъсани само, ей! Къде има какво? Ама тук е Ох, тук трябва да си правят. Трябва да ги сам жират. Бре. Може да бъде на бабка. Тя се справи. Тя лента просто, как се държи леко, тя би трябва да ме пусне той да се наместа. Поне ние се наместаме, сега не знам. Дай с това ми стипката, няма. Нямаш пи. А ти си малко. О, тази пак пара. Тази пак не. Не, той отваря колега. Още и нямаш да. Не, ма той е при тебе. О, той е. Дай да си. По-високо е, това е по-хубаво това. Да, повече може да се бира от